Здравейте хора, аз съм Шебата и това е нов епизод. Първият ми епизод на първата ми поредица. По-скоро поредната де. Знам, защото ги сменям доста често напоследък поредиците. Знам, че искате само една поредица, но това ще е вече поредицата, ако не се лъжа. Поредните поредици имах малко проблеми, но надявам се този път да имам повече късмет. За първи път, за първи епизод, т.е. събирам дърво, се пошляем малко. Ако ви харесва този епизод, дайте палец нагоре, абонирайте се. Така. Бумчики, бумчики, бумчики. Това пак ли взима? Омръзна ми. Съжалявам хора, но просто не ми е до коледно настроение. Така. Събера още малко. Коблестони. Дърво. Добре, има още малко. Така хора. Добре, това е... Така. What? Ето, бум, ето. Тук ще бъда. Ще събера лъжи и желязото. Идеално. Пак бе. Така. Кирчока. Така. Само да не завали. Миналия път, като валя, ме удари гръмотевица. И малко гадно беше. Щях да умра от това. Не бях го заснел. Също видях полярна мечка, беше много яко. И после я убих. Пусна ми риба. Това беше яко. И се чуя, нали ще мога ги размножавам. И ако се чуете, дали ще ги разделям пак на части, нали? Втора част. Ще ги разделяме. Интернет. Почва пак играта. Спрятели в чата. Така, ползно. Кирика. Да, който ме гледал миналия епизод, аз меч не ползвам. Ползвам се брадва, кюрка, лаптарник. Аз меч не използвам много, обичам се бия с брадвата. Брадвата е мой идол. Така, бум. Да, после ще се зам надолу. Смятам тук ли да се заселя хора. Това ще ми е временната къща. Или може би, не знам. Ще разберем после. Да, ако се чуят някакви гласове долу, съжалявам. Да, така. Събрах 35 кабелстона, да се махам. Използвам дърво, защото дърво има навсякъде. Скарам оръжието ми. Цак. Окей. Търся малко овце. Защото много искам да търся малко овце. Сега с този сняг се обърквам, защото може и да вия сняг, а не овца. Това колко яко е така. Самолет. Тук някъде е вода. Дали тук да заживея хора? Не знам.
Ай без това имам само един абонат. Поне един. Имам поне един абонат, пак е нещо. Няма кой се абонира за мене. Не знам дали ви харесва епизодите, които правя. Знам просто ако не ви харесват епизодите. Но аз се опитвам да направя нещо. Интернет. Това ще е нещо като епизод 1. Разглеждаме карта или нещо такова. И баш зимен байом трябваше да се падне. Би трябвало да има коледен апдейт, но не знам защо няма. Дори това би странно. О, крава. Крава. Хора, не знам какво да кажа. Se абонирайте за мен, харесайте видеото. И моля ви се да се разширим. Също и в... може човек, който се е абонирал за мене. Благодаря, че отново се абонира за мен. Също ще питам тези, които са абонирали за мене, ако искате да създадем един сервер и да играем. Това ще е нещо като сервер с фен. Не знам, но още не съм се сещал. Още не се сещал. Но вика. И да разбирам защо има само с няколко. И ако съм да скоча като хората. И огладнях. Супер. Аре бе! Fuck you. Добре. Тук съм местал моя приятел лопарника. Така. Много внимание, почва да се стъмня, да. В миналия път, когато бях снимал поредицата ми, бях направил ферма. В тази ферма случайно почнаха да изпадат морковите. Не знам защо. И не след дълго време влизам сега в играта, нали? И чувам фермата се обира. И познаете, не е пораснал. Засяга ги отново. И познаете, някакви зайци дойдоха и просто те взеха морковите и гепаха. Буквално. Гати новия апдейт. Аз съм шокиран. Така, мисля, че толкова дърт. С тази дърт да ми стигна да ви. Сега да се направя една стена. Това не ден. Май няма да стигне хора. Не знам да го направя тъй. Имам, не са честни, имам само 3. Сега нека пнешки са креми. Ще събра набързо всяка. Така, надявам се да ми стигнат. Почва много се стъмня, аз понякога ме е страх от... Така, не знам какво стана току-що. What? Какво става по дяволите? Остави ме! Добре, знам. Ще се върна след